Здравейте! Вие гледате Lifestyle, предаването, в което разглеждаме естетиката във всичките й аспекти. Днес имам голямото удоволствие да ви представя една вдъхновяваща и талантлива личност, която умело преплита креативността и изтънчеността в своите дизайни. Представям ви Майя Каранешева. Здравей, Майя! Здравей, Виторио! Какво те вдъхнови да поемеш по пътя на модата? Още от ранна детска възраст знаех, че това е моето призвание. В гимназията записах модна паралелка, като смея да твърдя, че дължа мотивацията си да се занимавам с мода на преподавателите ми, които ме напъстваха през целия обучителен процес, както в училище, така и в университета. На 14 годишна възраст стартирах чиракуването си в шивашко ателие, като там научих и много полезни неща, които ме подпомогнаха в по-нататъчното ми развитие. Доколкото знам, също си преподавател в Нов български университет по мода. Да, точно така. Преподавам на студенти трети, четвърти курс и магистри в курсове дизайн лаборатория, стайлинг и история на костюма. Като считам, че базата на университета ни дава възможност на студентите да се развиват в благоприятна насока и се гордея с много от тях, които вече са успели, имат брандове, печелят конкурси и се развиват чудесно в сферата на модата. Браво! Как би описала собствената си дизайнерска естетика? Бих я описала като стремеж да създавам продукт със стойност, с смислен контекст, в който има женственост, нежност, артистичност и софистициран стил. Тъй като балният сезон наближава скоро, имаш ли някакъв поглед върху нещата и ако да, какво би препоръчала на тазгодишните абитуриенти? Това, което наблюдавам последните няколко години е в положителна насока и считам, че визите на абитуриентите са все по-добри. Би ги посъветвала да наблегнат на изчистена елегантна визия, без да наблягат на твърде тежки вечерни тоалети, които биха им придали по-зрял вид, да експериментират, да са по-смели, да бъдат себе си и по-рядко да подражават и да опонират на чужди визии. Има ли моден тренд, който никога не би искала да се върне отново? О, да, скини джинс, супер тесните панталони по краката, супер ниската талия, hyper low waist и мини микрополита от 2000-та година. Мини микрополит. Да. Така. Устойчивата мода, устойчивостта е все по-налягаща тема в модната индустрия. Как я съчетаваш, как се съобразяваш с това нещо в твоята работа? Първо това, което държа да отбележа е, че в рамките на 6 години, от които аз имам това ателие, занимавайки се с различни проекти, мои лични или такива към чужди клиенти, съм създала текстилен отпадък в 2 торби по 3 кг, който е внимателно сортиран по вид и състав и чакам българска фирма, която съвсем скоро ще започне рециклирането на такъв тип текстилни изрезки, тъй като има голяма разлика между рециклиране на готов текстил, като блузи, свичери и прочее, и на текстилни изрезки от шивашката промишленост. Също в подхода си използвам така нареченото диагонално веревно кроене. Зад гърба ти има такава рокля, в което директно се работи на муаж върху торса и се използва максимално плъта, неговото свойство, като остатъкът е минимален. В процеса на работа, ако държа да постигна някакъв цвят, го багря с естествени пигменти. Това в случая е постигнато чрез зеле и сода бикарбонат. Отделно от това, когато искам да пестя хартия, използвам мултимедия, с която прожектирам дигитално кройките върху плата. Това са моите способи да постигна по-устойчив подход в създаването на едно облекло. Това е много интересно и още преди да почнем ти самата ми каза, че понеже аз се изненадах, като ми кажа, че си го багрила с зели и те попитах дали мириш и ти ми каза, че доскоро е. Но иначе е много елегантно и много, много е красиво и доколкото знам, тази рокля е била на изложението на книгата на една
успяла дизайнерка, която е вмъкнала доста така. Може да ни разкажеш малко повече за това също? Госпожа Нели Митева всъщност е куратор на дизайнерска платформа Ивана Сен. Това е единствената по рода си дизайнерска платформа за концептуален български дизайн в България. Аз участвам там вече може би от 10 години, откакто завърших образованието си в Нов български, и това много ми помогна да се изградя като артист, като дизайнер, да завърша трайни контакти с клиенти. Една много част от клиентите ми са дошли от тази платформа. И безкрайно благодаря на Нели Митева за това, че всяка година организира 2 пъти събития в есента и в пролета с различна тематика, в която дава възможност на дизайнерите да се развиват по възможно най-креативния начин и да предлагат на българите алтернативна мода. Мода, която не се купува от конфекционни магазини, и мода, която е направена с отношение и с добавена стойност. Доколкото знам, освен наскоро и преди около 3-4 месеца, мисля, че направи за Дара един много красив курсет, който беше такъв лачен, да го кажа, металик. Интересна беше историята, когато ми каза за него. Може да споделиш с нашите зрители също каква беше историята, и ако можем, ще сложим, нали, да се види за кое, ако хората се сещат. Проектът с Дара започна доста спонтанно. Всъщност нейната стилистка Полина Добрева се свърза с мен и ми каза: Майя, имаш ли възможност да поемеш един ангажимент? Става въпрос за концерт на Дара. В началото изобщо не знаех точно какво ще се случи, как ще се наместя. Тя е доста ангажирана, между другото изключителен професионалист. За мен е изключително удоволствие да работя с и двете момичета. И започна нашето приключение по пробите и правенето на костюмите. Първият курсет, който е направен за нея, съдържа над 400 хълки и над 100 метра лента, който ми отне страшно много време. Гонихме малко тип Жан-Пол Готие визия, но в крайна сметка аз си го пресъздадох чрез моята призма и чрез моя поглед. Втората визия, за която ти говориш, всъщност металния курсет, е отливка, която правих по размерите на Дара и постигнах чрез топене на вералит. Това е пластмаса с дебелина 0,3 мм. Между другото, в социалните платформи и мрежите има доста такива видеа, но в действителност това е много трудно постижимо, защото всяка фигура е различна и когато го гледаме в YouTube или в TikTok, обикновено го правят върху един класически торс. Но за съжаление, човешката фигура не е класически торс и това допринесе за направата на 4-5 отливки, с които се постигна финалният вид на курсета. Долната част пък на визията е направена от месарски ризници, защото гонихме визията да бъде с малко по-силен детайл, т.е. да има метал, и когато се снаждат метални кръгове, е много вероятно те да бъдат прекъснати или разчупени при силно движение. Затова използвах стоманена ризница, месарска, взех я от OLX и я сглобих по възможно трудния начин, тъй като стоманата много трудно се реже и няма почти никакви инструменти, с които това може да се направи, но в крайна сметка визията се получи. Полата е доста тежка, между другото, и адмирирам Дара, че тя успя по време на концерта да издържи хореографията си, танцувайки с нея. Доколкото знам, и наскоро преди малко ми показваше, че още имаш един проект с нея. Да излезнал ли е клипа всъщност? Все още не е. Не можем да покажем и да дадем много детайли по този повод, но тепърва предстои да излезе и мисля, че тази визия ни се получи изключителна, много добре изстои. Надявам се и нямам търпение всъщност да излязат кадрите, за да могат и другите да видят цялостния стайлинг. Разбира се. Вярваш ли, че модата е форма на себеизразяване? Тук бих могла да кажа в исторически аспект как са стояли нещата, за да отговоря изцяло на въпроса ти. Още през 11 и 12 век
Масовото възприятие на даден стил за определен период от време се нарича социален феномен мода. През 11 и 12 век масовото възприятие на даден стил за определен период от време формира социалния феномен мода. От средновековието насам облеклото е било статут за положение и благосъстояние. Богати, аристократи, революционери, пуритани, католици и прочее са се диференцирали помежду си посредством облеклото. Едва през 20 век говорим за модата не само като облекло, но и като форма на изкуство, благодарение на дизайнери като Коко Шанел, Пол Пуаре, Елза Скиапарели, Мариано Фортуни и прочее. Първата и Втората световна война и периода след тях всъщност пък бележи началото на появата на субкултурни формации и явления, които са възникнали посредством социоекономически фактори. Такъв пример са, да кажем, хипитата, панкарите. Това са групи от хора, които се изразявали чрез облеклото под различна форма. Те са показвали своите идеали. Било то политически, било то музикални. И да, моят кратък отговор на това въпрос е, модата е не само форма на себеизразяване, но и форма на комуникация. Какъв е най-ценният моден съвет, който си получавала? Остави я тази мода, занимавай се с нещо сериозно. Шегувам се. Най-ценният ми съвет, който съм получавала, не е свързан с модата, като цяло е с житейски характер и то е 99% труд, 1% талант. Колкото и да е талантлив един човек, ако не полага необходимите усилия, ако не е дисциплиниран, ако не се подлага на безсънни нощи от време на време, той е обречен да не постигне нищо. И самият Рик Оуенс го казва: работи, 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 докато не намериш себе си. Права си. Заслужава си труда, се отплаща след време. Аз ти благодаря изключително много. Беше удоволствие за мен да направим това интервю с теб и така както и на нашите зрители, така и на мен да дадеш съвети за някои неща, който каквото си хване. Благодаря ви, че гледахте Лайфстайл. До следващия път.